До края на юни започва цялостното обновяване на един от символите на София – Борисовата градина. Ще се разхождаме по нова настилка между езера, алпинеуми и розариуми, които ще се напояват от модерна поливна система. Но това в дългосрочен план. До края на годината ще бъдат монтирани само видеокамери и осветление. За осмокласничката Мария Канчева това е добра новина, тъй като често идва в Борисовата градина, за да рисува. Тук има нужда от тези работи, защото хем е тъмно и си е малко страшничко, ако се прибираш от тук. От началото на миналата година за най-големите паркове в София, Южния и Борисовата градина се грижи общинското предприятие Паркове и градски градини. Можем да имаме гаранцията, че тези два парка ще бъдат поддържани много добре. Нещо повече предвиждаме следващата година в задачата на общинското предприятие да бъдат включени и парка на Националния дворец на културата и обновената пешеходна зона на булевард Витоша. До няколко седмици започва ремонтът на булевард Витоша от Съдебната палата до тук, булевард Патриарх Евтимий. В края на лятото пешеходната зона ще бъде обновена. За BTV новините, Мария Савкова.